Аз съм първи, защото моят текст може би е най-скучен, така ли, Гери? Не. Добре, надявам се да не е. Той е главният герой в него, един модерен българин, хем расист, хем хомофоб. Такива сме напоследък. Добре. Текста се казва Смисълът на живота. Ама как така се лекуваш депресията? Какво е това депресия? Пите, той сякаш въобще не знае какво е това и аз мога да съм съвсем сигурен, че в тази част на света не си чували за депресия. Вика ми, гледай колко е готино около, забавлявай се, свирки си. Ще му тресне една тапанар. Той е млад тървестит на около 25. Запознахме се в един бар на Као Сан в Бангкок. Чуди се, сега да му оттегля ли една майна или да не му обръщам внимание. Какво знае този за депресията, като живее на тропически климат? По цял ден си излежава и гони мухите. Не знае какво е депресия. Не от мухата слон, а от слона прави муха. Вика ми, най-мало нищо. Малък гъс. Мрази щастливи хора. Даже ми дава съвети как се оправям с жените, поне че да ме погали по ръката, аз обаче, ей, изръмжавам и той спира. Вижда, че не съм в настроение и подхваща се квартирантът ми Айк. Айк го събрах на гарата на метрото. Трябваше ми някой с който да си сподели разходите за хотел и транспорт. Ей, колко ми се ходи в Швеция, вика епилирания. Там е пълно с готини пичове. Базикам го, че Айк е датчанин и Дания и Швеция са две различни неща, а пък и в Източна Европа има готини агенти. Но той ме подглежда с неподправа на погнуса. Да бе, на кой нормален човек му се ходи в Източна Европа? Там е студено, мрачно, опасно, а и хората очевидно са депресирани. Признавам, освен че е прав, не е лицемерен. Но аз искам да се оплача и от съквартиранти ми Айк. Когато се запознах преди няколко часа с него, беше мърлив, хипърлив, май даже леко беше опикал панталона. Тръгна да обикаля света като мен и двамата се оказахме забити в Син Ситито на Бангкок. Вигам си, то пича, с който ще се уморим от пиени ефтини курви. Айк тази вечер обаче не беше на тема проститутки. Изведох го за малко по улицата и на 20-та минута след 4 бързи рома се целуваше с малко американско копие на Джастин Бибър. Да се оправя. Разбирам, че има сексуален порив и да отида да се опива с малкото си американско приятел, че някъде е наскрито, но това се размяната на телефонни номера и милувки по средата на улицата ми дойде в повече. Ще повърна. Сексуалната революция мина и свърши. Скрийте се. Светът мрази различните. То пък аз какво ли им говоря? Хем ми е неприятно, хем се влачи с извратената си компания. Малкото бивър, че се затри някъде и оставахме само аз, Айк и травестите, който тази вечер не беше точно травестит, защото вместо женски дрехи беше обувани малки къси панталонки и беше почти момче, като изключим всички движения и звуци, които предприемаше. Въобще не му запомних името, но нямах и желание. Влизаме в бар, където, за да не ми смущавам компанията, ме запознават с момиче на съмнителни 18 години. На второто изречение взимам телефон и обещавам утре отим на обяд или на вечер, но факт, че е толкова лесна, ме отекчава и продължавам сам с водки на бара. Със сигурност ще ми е по-трудно да забия травестит при това с пари. Нива на интерес, но следва обиколка на всички гей бърдаци в квартала, докато не спивам всичките си пари и се моля на другите да си ходим, защото започва да ми се спи, а не искам да заспивам точно там. Нямам възможност за такси, следователно избор, освен да се пребърза с Айки и момчето травестит. Те обаче отиват към хотела, към дома на нежния приятел. Той живее, деца, вика, ей тук. Помня, че плащаме магистрални такси, минаваме мостове, реки, планини. Двамата си духат на задната седалка, аз надигам шише водка и отдавна на мен е срам. Даже си разговарям с този, чиято остава свободна. След като пристигнахме, съвсем вежливо отклоних поканата им за мъжки тройка. Пушихме някакъв ужасно забранен хашиш и после съм заспал като талба на огромното легло на домакина. Събуждам се с бушуващ махмурук. Изгаряща жажда. До мен се въргаят Айк и онзи пич чисто голи. Даже ръката на онзи още е на спихналата... Моля си кажа думата. Пишка. Върху още спихналата пишка на Айк. Дори не повръщам. Излизам на балкона, не знам къде се намирам, но мая след обяд. От тази мараня вече ми е трудно да разбера колко е часа. Изваждам си телефона, GPS-а ми показва, че съм извън туристическата зона. И няма никакви забележителности наоколо, като изключим освен двамата голи пича, които лежат до мене. Ако някой ме види сега, хора обяснява, че сестрата и на тия брат. Не издържам, защото започва да ми се повръща, а и огладнявам. Две скорно различни чувства започват да се бият в мене. Буди Айк, мятам от дрехите и викам, брато, даре се умитаме. Карам го да ми купи кокосов орех,
понеже помазам махмурука тук по тия ширни, няма и да шкембе нито кисело млеко. През цялото време ме гледа гузно с едно погледче, затова си го карам да ми купи билет за скайтрейна, после билет за метрото, после билет за рейса, когато се приближава, го карам да ми вземе такси, защото е мързи да хода и защото съм истински задник и ми е се та. Той ми вика: Нико, ако искаш да се махнем от Бангкок? Аз честно казвам, се казвам Костадин, обаче как да ни карам тия хора да ни викат Коце? То най-ново да ме наплюят, докато ми произнасят името. Затова съм Нико и Толкос. Освобождаваме хотел и се мятаме на първи автобус посока юг. Махаме се от греха. В рейса се заговарям с малка мулатка. Колко странно. Оказва се австрийк. Катрин ли се? Казва Михаил, али кой знае как. А то малкия нещастник, Айк, се присламчва, сяда точно до нас и започва да я сваля. Чакай малко, чакай малко. Трябва да му призная, беше страшен дързнител. Поглеждам го мръсно, след което си изваждам книжка от багажа, сядам на сцената с седалка и оттам го гледам мръсно. Цял вечер слушам пияни евреи да пеят футболни песни и да се оригват. Никога не се бях замислил, че е възможно да има пияни футболни фенове евреи. Не съм расист, все пак съм карал ски с негри, добре де, афроамериканци, макар че знам какви афроамериканци са, след като идох от Лондон директно в Банско и не бяха по-стъфали далече от Ибиза. Викам си, ако Исус идва пак, мая по-добре се роди направо в Америка, иначе няма никакъв шанс в този побъркан свят. Един неприятен побъркан свят, в който гледаш филма и изведнъж настъпва онзи твист, онзи невероятен обрат, в който разбираш, че... Разбираш кой е лошия. Изненада, тън-тън, лошия си ти. И в този момент започнах да се замислям, в кой момент лошия става лош? Нали лошия не се ражда лош? Ето сега съм лошия сърдит на всички пич в моя филм. Искам да убивам, да умъртвявам, да унищожавам, защото съм много нещастен. И на финала вероятно ще умра, всичките са доволни от това и ще се забавляват. Някой ще вземе принцесата и 3 дни и 3 нощи ще пият, ама аз съм умрял. Какво ме докара до тук? Аз само се опитвах да избягам от болката. Тази мръсна кучка. Някак си, като се движиш бързо на нея, е трудно да догони. Поемаш нова информация, места, гледки, хора, това ти запълва времето и отчасти мислите, но за малко депресията като у дома си в главата ми рано и късно се събужда, което е странно, събужда се точно когато спя. Все едно сънищата са новата ми реалност. Бягам, няма бягане, затворили очи, тя ме прегръща с костеливите си смъртоносни ръце и изглежда точно като Надя. Принцесата, която не успях да имам в края на моята приказка. Заспивам, знам, че спя и викам: ех, Надя, пак ли ти бе? И тя се усмихва. Пак аз, Коце. Мисли си сигурно, че тази сутрин ще ме доумори. А тия призраци са най-силни сутрин, когато ти си най-слаб. Нищо не мога да им направиш. Цял вечер си ги чакал в леглото, изведнъж идват и цак-цак и те превземат. Тумби от чева, която си се нахвърлят в главата ти. Призраци на обичани, изгубени хора. Кухи бълнувания на собствения ти мозък. Те са толкова добри, тези призраци. О, да, милвате, нежно, целувате. Говорете, отново се смеят. Нарочно го правят, защото знаят, че ще те боли, като отвориш очи. Те не идват от този свят, но ще те отровят тук. Искат душичката ти да изцедят. Виждат, че това, което бие в гърдите ти, вече не е едно сърце, едно малко изнемощяло мускулче. Почти изсъхнало. Как тупка, още никой не знае. Тя пак дойде. Аз знам, че я няма. Няма да се върне. Това, че идва в съня ми, въобще не означава, че ме обича или че някога ме обичала. Някога ме обичала, но аз съм изчезнал по пътя. И това, че я сънувам, въобще не означава, че тя се сеща за мен, само я сънувам безнадежно. Примерно, разхождаме се и вали. И аз си казвам: ей, много ми се иска да ме обичаш, ама знам, че това е само сън. И тя: не бе, как ще само сън, нали вали, мокър ни, щяхме да се събудиме. Спия с различни, за да я забравя. Като отвързан съм. Пълно животно. Направо чувствам как свинята в мен грохти. Но сутрин, когато свинята спи, се събуждам аз и оставам сам със себе си и не ми е хубаво, защото след това идва болката, която те кати опърва нервите, че те озлобява. После излизаш навън и започваш да търсиш някого, когото да нарани, защото болката изисква жертви. Тя е твоята зараза и докато не излекуваш нея, ще търси нови реципиенти. А се квартирата ми, яйка е бати европееца, бе. Не си пускай водата в тоалетната. Моля се, престанете. Трябва да мия след него и се чувствам като чистачка. Дразни ме, като вечер говори на малките пикли в хостела за философия, а не мога да си обърша задника, да се вика. Хигиена нулева, ами е съквартирант. Оговарям Катрин или Михаела да дойде с мен някъде друг да и да го зарежем, но този тип е толкова неориентиран, че постоянно се държи за мене като за лелка.
сандвич да отиде да си купи и му отрязат главата за сметката. Не има никаква идея за пазарене. И ме дразни, че всичките му книги са на датски. Напълно ми е безполезен. В крайна края ще му извъртявам номер, викам, гледай брато, аз заминава за един остров, където няма нито пиене, нито мацки, нито партита, по-добре спасяй към Камбоджа, докато не си изпил всичките си пари. Правим едно лицемерно сърдече с богуване, малката Катрин или Михайла ме чака на пристанището, където хващаме ферибота, докато му махам от борда, предсеждам през зъби. Глупак. Вече сме само двамата с Катрино Михайла, както се казва, пием коктейли на плаваш бар, залезани гали, лека музика се носи с ветреца, бе, пълна романтика. Аз си разказвам тъпи български вицове. Тя ме гледа влюбено. Мисля си, тацки зле се влюби в тапак като мен. Кой знае с какви бокулци излиза в истинския живот? В един момент осъзнавам, че целта ми е била само да взема от тайк и че вече ми е съвсем ненужна. Всяка вечер спим на едно легло, аз съм чисто гол до нея, въобще не мисля да я пипна. Това е добре според мен. Нещо да ставам австрийски зет. Разбрах, че едва си плащала найема. Виена ли бе? Бати Ориент. Да го духаш, Катрино Михайла. Вечерта са новики, влизаме у нас, а Надя ме чака, за да влезе в главата ми. Това е някаква друга Надя. Не е тази, която познавам, не е тази, която ме прегръща с нощи. За какво съм? Ей, Надя, за какво съм ти? Тя изсифа някакви листове по пода, е така. След това започва да ги подрежда някои. Някои си за изхвърляне, други се зачита, не ме поглежда. Искам да я върна в този момент, но в момента сме в различни измерения. Не живееме просто в едно и също време. Телата ни се засичат, е така и се разминаваме в хола, но мислите не. Мене просто ме няма, тя търси отеха в някое друго време. Нашите мечти си останаха в каталозите за мебели. Къщата, която никога не обзаведохме, нашите деца, които никога не се родиха. Едно изгубено време, в което се познахме и може би и не е хубаво някога, но вече никой от нас няма си го спомня така. А щом ние не го помниме, не може да очакваме от другите да кажат, че сме били нещо смислено. Защото сме били толкова цветни, защо, ако е трябвало да се обезцветим така рязко? И всяко едно обичам те се превърнало в думи, с които само се лъжим. Аз сега виждам, но тя ми липсва. Все едно е дух, който не мога да докосна. Думите прелитат покрай нея, но не се задържат. Разпарат се покрай ушите и преди да са добили смисъл. Надя, липсваш ми. Погледни ме поне веднъж. Нещата, които те притесняват, нямат значение, Надя. Разбираш ли? Нямат никакво значение за нас. Спри се, спри при мен за малко. Чуй ме, виж ме, аз съм тук, ей. Искам да усетя топлината, тя е така да те подуша отзад по врата, под косата ти. И не, няма да станам щастливи утре, защото няма бъдеще, то не съществува. Бяхме ли щастливи вчера? Не. Тогава защо очакваме да сме щастливи утре? Не искаш да се опитаме да бъдем щастливи сега? Ех, Надя, ти и всички тези твои планове. Не мога да издържам повече. Просто ставам от стола на хузам обувки, мятам си яки, излизам, не ти казвам чао, fuck off. Няма да се прибирам за вечеря. Ей, изчетох си книгите тука, бе. Голям капацитет съм бил. Една раница хартини тухли изчетох. Само Хемингуей загубих. Острови на течението. Знаете ли как стана? Отнесе го течението. Без митъп. Отивам да чета и забравя книгата на плажа и заминам. Вярно, Хемингуей пише за Карибите, но то настроението тук е същото. Баба ми купила тази книга преди 40-50 години сигурно и тя седяла в мрачни софийски апартаменти през цялото това време, докато най-накрая идва на истински остров и аз си губя. Мисля си, това е съвсем достойно погребение за една книга. Знам, че дори някой да намери няма да я прочете, защото е на български. Тук никой не говори български. Последните дни, докато се разхождах следовно по плажа, си мислех какъв ли е смисълът на живота, както е заглавието на разказа, докато намерил се ни една гениална мисъл. Това е просто игра на думи. Животът няма никакъв смисъл и това е най-хубавото. Нямаш релси, нямаш задача, имаш свобода да си всеки и всичко стига да се усетиш. Не се лъжете, щом другите бачкат от 8 до 5, това не означава, че това е вашия смисъл. Те имат пари за харчене, аз имам време. И ето, викам си, виж се бе, Нико бе, огледай се бе, пич, скивай. Ебат якия ден, ебат якия месец, февруари свършва, аз съм чуден остров, ей, сайдва март, търкува се, в България идва лято, море, палатки, ехей. Сега дай към някоя палмова сянка да си починеш. Чакай малко, някакъв глас ме вика, обръщам се, гледам Надя. Седнала пред бунгалото с кръстосни крака, една така гадна, както винаги изглеждаше гадно сутрин в края на нашата връзка по пижама, никакъв опит да изглежда секси, са ни подпухнали очи, разчорлена. Хич ни отива да е тук на това яко място, особено на пижама, по пижама на 10 метра от морето.
за 2 секунди трябва да взема решение. Викам, една да чакам, ако няма да се бава, сега идвам, само си взема един ориз. Вземи ми кафе с мляко и едно захарче. Та, на, има взема сервитьорка. Що па не вземе си го, чука съм, абе. Бати. Та, винаги кисела. Сутрин очите са и подпухнали и мога да и чета мислите, едно са с шрифт 200 пункта. Аз обаче се гледам. Бански джапанки, слънчеви чула, истински пичага. Имам кредитна карта в джоба, малко дребна и казвам си 5 минути. Минавам покрай лавката, взимам един пържен ориз, зелен чай, последната кутия зелено боро ментол и една тениска за 5 кинта. Маршрутката за пристанището е тука след минута. Ей, Наде, е толкова път, че има да ме почакаш. That's it.